И здравейте на всички от VBlock 7. Днес ще ви покажа как да си направите хубаво качество с Camtasia Studio 7. Значи, първо си изтегляте програмата, естествено. Сега ще ви покажа откъде. Омага, пак ми лагна нета. Не ми лагна нета, ми просто бавно ми се включва. Не бавно, ми да. Нещо пак. Да. И значи, примерно, изберете си някое видео. Аз ще си избера едно, което съм заснел за ден. И избирам си от пракс. Прототайп. Да, наскоро правих един клип прототайп, ако знаете. Просто го... Омага. Нали, за играта Prototype показвах един клип. Ако снимате Minecraft или там някоя игра, която е на прозорец, така смисъл като Minecraft, снимайте на голям екран. И завличате го тук, след това тук го завличате. И е тук, ще излезне това. Recording Dimensions, нещо такова. 1280 на 720. Цъкате OK. Значи, този клип специално за Premiere HD и за вас да е, но най-вече за Premiere HD, защото той в коментарите ме питаше как да си направим хубаво качество. Да, ето хубаво качество. Сега ще ви покажа и как да го конвертирате. Ето, чайте, цъкате ето тук. И ще ви покажа едно web. Няма да цъкате него, просто цъкате тази стрелкичка надолу. И цъкате HD. Да. Next. И примерно тук пишете някакво име, прототайп, там. Просто пишете някакво име. Тук си избирате десктопа или там, примерно на десктопа. И значи аз ще го инсталирам на десктопа. Айде бе. Добре, съжалявам за този бъклия там, който е. Но просто понякога ми лагва, не знам защо, гледайте какво бавно ми става. Колко да цъкам? Да, това е за този клип. Надявам се да сте го харесали. Ако не сте разбрали нещо, пишете в коментарите долу. И да, коментирайте, оценявайте и чао!